Добре организиран и лесно достъпен магазин е ключът към привличане на клиенти и продаването на повече продукти. Категорията е лесен начин за организиране и групиране на продуктите ти. В менюто магазин, категории, можеш да създаваш такива, да ги модифицираш и да ги използваш за нуждите на магазина си. Също така, за да добавиш нова категория, можеш да използваш тази малка иконка, която е достъпна навсякъде в панела ти. А ако не ти е удобна там, можеш да я поставиш някъде другаде. Напиши името на категорията в празното поле под име. Когато започнеш да пишеш там, автоматично ще започне да се изпълва и линк адреса в дясната част на страницата. Напиши описание на категорията, за да може клиентите ти да виждат детална информация за нея. Описанието може да бъде редактирано и да промениш шрифта, формата и размера на текста. Напиши и SEO заглавието на категорията в празното поле, а после SEO описанието на категорията. В подкатегория можеш да добавиш текущата категория в основна категория, към която ще се включи текущата. Остава да качиш лого на категорията, натискайки "Избери файл" и "Запази". След като създадеш категории, има няколко неща, които можеш да направиш с тях, за да ги организираш по-подходящо. Когато влезеш в магазин категории, можеш лесно да организираш всичките си категории спрямо ред, като пренареждане на всяка категория, чрез плъзгане и пускане на мястото, на което искаш да бъде. Място премести всяка категория в друга основна категория, чрез плъзгане и пускане в категорията, в която искаш да бъде. Можеш да направиш бърз преглед на броя на подкатегориите и продуктите в тях, като броя на подкатегориите е записан в лявата част. Натискайки знака плюс, ще видиш кои подкатегории са включени в основната категория, а броят на продуктите, които са включени в подкатегориите и категориите, е записан в долната част на техните имена. Защото с CloudCard е лесно.